вратата. Тъмно е, но пак ще вижда. Тя е врата, нали? Давай, Лео, запази с територията. Онова там черното куче се казва... Къде? Добре, това е Лео. Той участва в нашия епизод. Това е Лео. Той куче е знал. Участва в нашите... Почти във всички епизоди. Мисля, че във втория и във третия не участва. И шестия и седми участва. Но сега правим първия епизод, защото му забравихме. Случайно първият епизод, случайно казвам, да забравихме. Казах долу на земята. Да, направихме клипче. Клипче, как викам на кучето, казах долу на земята, Да, но да стане малко, да не ви хареса. Ако мислите, че се правим на идиоти, да, такива сме. Но харесите. Пука ми, че се правим на идиоти. Пак е яко. Може да има втория... Това е първи сезон. Първи албум. Може другия да бъде на полето. Може другия албум да бъде на полето. А? Мамка ти бе. Ало? Може другия епизод да бъде на полето. Нетрочно. Само не шути, моля. Може втория албум, както казах пак, да го правим на полето. Ако те се съгласят, нали? Може. Довиждаме това беше първи епизод. Гледайте, втори, трети, четвърти и така до седми епизод. Довиждаме.